Здравейте, съвсем добронамерено. Не питай старило, питай патило. Съвсем добронамерено давам този съвет за някои по-младички, по-неопитни. На майка ми 3 пъти са и дърпали пред болка около блока ни златни обици от ушите. Значи някой пенсионер, ако открадне кокошка, ако открадне кашкавал, веднага ще влезе в затвора. Обаче някои открадват, дърпат златни обици и избягват. Имаме един шизофреник в блока, ма не беше той, не е той. Той е гладен, там солидарни сме, цигарки му даваме такова, не е бил той. Но съседите се интересуват къде ходиш, с кой пътуваш, ама никой няма да догони, като се качвате заедно на входа, като отваряте вратата. На майка ми под носа там и дръпнаха 3 пъти и златни обици от ушите. Аз съм и забранила да носи злато, дори да има финансова възможност. Те няма да догонят да направят услуга, защото не им пука. Няма да направят услуга да догонят да видят кой е крадеца. Обаче иначе ще коментират живота, не може да им затвориш устите, ще ти коментират, че клюкарат, ще те питат с кой ходиш на екскурзии, въпреки че не ти изкарват те парите. Аз не съм материалистка, ма парите са средство, не цел, ма не е въпроса да ме спират и да ми задават прекалено лични въпроси, които не виждам причина да съм длъжна да им отговарям. Аз затова не обичам празниците, защото не се чувствам длъжна на хора, които не харесвам. Аз по принцип не съм антисоциална, не ме разберете погрешно. Не съм длъжна на хора, които не харесвам, ма те ме спират и ме дърпат. Значи някой, като закъснявам за работа, аз си хващам такси, тръгвам по-рано или не по-рано, ама с асансьора разчитам, че таксито ме чака. Някой съсед там си отваря вратата на асансьора и чака трети човек и си мисли, че няма проблем. Как да няма проблем, бе, братче? Значи аз ще закъснея, таксито ще ми навърта повече, аз съм си направила сметка колко финанси мога да отделя за таксили, за Туда ли, Максим ли, там нелегални таксители. Направила съм си сметка и някой ще ми прецаква, защото не знае какво прави, или някой пуши в асансьорто. Ясно, че по блоковете има камери. Ти ако си фърлиш цигара на земята, ще забележат, ама че една там пуши в асансьора, никой няма да забележи. Как да не се ядосам? И моят съвет е следния: да, аз имам, че не съм глупава, ама съм адски наивна. Първо ми бяха казали, че ако гърми и ако имаш златна обица на ухото, може да те фане гръм, защото... Ама аз не знам дали е верно, само съм чувала, защото златото метала привличал. Но моят съвет е, дори да имате финансови възможности, няма да станете по-хубави като носите злато. Най-много да привлечете някой крадец да ви го дръпне от ушите, особено ако не сте шофьори и пътувате в градския транспорт и се връщате от някакъв купон. Казвам ви го, на майка ми са и дърпали 3 пъти златни обици от ушите и аз съм и забранила вече. Дори да имам възможност, съм и забранила. Тя дали ще ме послуша, дано. Забранила съм и да носи злато. Вие ако сте хубави, ако пак и да не сте хубави, ако искате малко за разкош, може да сложите някакви позлатени. Има обици, които са ефектни, имитационна бижутерия. Не е нужно да носите злато. Не е нужно. Злато може да носи човек, който е шофьор, който има придружител. Да, хубавите хора заслужават хубави неща, ма не е нужно. Ти като си купиш, аз там няма нужда просто да носиш злато или диаманти, няма да станете по-хубави. Разбирате ли го това? Носете неща, които са ефектни, които са конвенционални с вашата работа, прилично, фантастично, вече ако сте на купон. Ама не е нужда да носите злато. Защото на съседите, докато отваряте вратата, на майка ми и дърпаха обици от ушите, съседите ще питат с разни тъпи приказки, как е мъжът и олеглото с извинение и колко пари взимаш, ама няма да догонят крадеца. Аз за това съм толкова брутално откровена. Айде. Какво да кажа? Любопитство и любознателност са различни неща. Ама ти, ако пострадаш, няма кой да ти помогне. Така че, слушайте съветите. Успешен ден!